Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в YouTube. А така, абонирайте се от сега. То ще може и после, ама ще мине много време, когато ви го кажа пак. Ей, абонирайте се, нали, казах ви в края на видеото, много далеч ще е това. Линк за Тото Омега на живо в театро или там където сме, има долу в описанието. Отидете и си замете билети да се видиме. Датите не ги знам, защото вече снимаме много напред и дори не знам в момента кой месец сме. Единственото, което знам, е, че съм си готов с кафето и за една прекрасна хубава среща с един човек, на който аз много се възхищавам и много харесвам от преди много години. Той ми е батко, както установихме, както всички са ми тук батковци на мене. Аз просто имам брада и заблуждавам. Но, все тая. На гости ми е днес е едно момче, което аз за пръв път така телевизионно, да кажем, видях в сериалът Мали, копнаш, какво ще кажа? 7 нощи. Какво е това 7 нощи? Даже не видя. Това е това, бе. Стъклен не е 7 часа разлика, мислиш ти, бе. Абе, стига, бе. Мисля Стъклен дом. Просто, що исках да кажа 7 нощи. Какво нещо. Е 7 нощи? Нещо на Гергана, сигурно. Имаше Гергана. Тя имаше 7 дена. 7 нощи. Така ли, така. На гости ми е Бойко Кръстанов. Здравей, брат. Мерси, че прие. Това е голема ръка, бе. Кое? Това е голема ръка, бе. Голяма? Аз имам голема... Е, брат, да. Тия ръце са като на таранту. Пианист са ми казвали, че бих бил... Я дай пак. Да... Брат, стига, бе. Стига, сега ще се... Дай му, брат. Пипа мене. Се пипа, бе. Странно. Бане, що го да еднакви се. Ама ти имаш много дълги пръсти, бе. Да. Не свира на пиано. А що? Да. Нека в пропуската. Много, тия всички музикални инструменти много воля изискват. Много воля. Е, изискат. Аз искам утре да мога. Бързаш ли, бе? Верно. Ще ми се. Еми, това вече трябва да го поправиш, да знаеш. Трябва да се пробваш. Трябва да се пробваш. Моля си, движиш така ръцете. И провизирай. Така, на въображаемо пиано да, съм много добър. Да. На въздушно съм отличен. Но... Да, бе, защото това е... Сега чета книгата на Елтън Джон. Той е един от най-добрите пианисти, брат, за винаги. Нали? И въпреки това е пианист с много къси пръсти. И в цялата си книга, ако не си я чел, отвори, през цялото време разправя, брат, как нищо не става от него. През цялото време. И накрая са хейти за пръстите. Нямам, вика, и ръце нямам, вика, за пиано. Пръстите ми, вика, малки кебабчета, а вика на пианистите, ръцете като тарантули. И твоите са като тарантули, брат. Откъде си, Бойко? Аз съм от София. Родом и всичко. Аз съм от София, да, и майка ми, баща ми и те. Първо поколение. Преди това пак са били от София вашата. И да, и майка ми въща ми са от София. А дядо ми... Открихме го. Софианеца. Открихме Софианеца. Това не мога бъде. Архи Софианец. Архи Софианец. Да. Дядо ми от Негован... Що е там Негован? Еми, дядо, дядо ми... На Негован владая. Не, че са на север и на юг. Неговани владая. И то пак е София това. Така да, почти. Имаш и къщички там. Има в Владая има една, която се руши. As we speak. Няма да оставаш къщата, брат. Няма, много сложно, много тегава история там, защото то пада покрив. То въобще тя е гигантска, тя е много голяма. И трябва да... Нещо не знам какво трябва да се направи. То покрив е, то е супер скъпо, то е един да, покрив, колкото покрив. Нова къща. Да, брат, майка си. И е много. Там сме в положение... Как се кажеш, в шаха? Мат. Не такова, дето няма ход. Пат. Не падове. Шахове. Цванг. Не, имаше термин. Даже не знам. Имаше термин. Е, един патове, ден ще... точно патове ситуация. Един ден ще искаш, брат, да си я опреш и да си си ще там. Искам, ще искам. Ще трябва да купуваш някъде. Ще мен, искам. Аз ход търс, сега купувам да купа някъде. Това май не е много удобен момент. Макар че те цените дали ще падат, не знам. Аз удобен момент не знам кога ще дойде, брат. Всеки да. Вика, нали, чакай да паднат цените. От ама както си успомним, цени не падат. Това от завършването ми. 2010-та цени не падат. Всичко отива нагоре. Така е, сета, ти си от София. Къде е от София? В кой квартал си израснал, брат? Аз съм се движил. Значи, в Исток първо, детската градина в Исток. Детската градина в Исток Сити. След това в Свобода. Аре, бе. Да, Свобода, там Надежда. Е. Овча купел, Горна баня. Ти затова всичко ти е така. Да. Негова вода. Ти си бил навсякъде. Пообиколил съм. Сега живея в център. А, така. На Седмочислени. Те стига вече. Стига вече. Не мога, трудно ми е вече. Не мога да само с колелото си ходя навсякъде. Къде ти хареса най-ново? Горна баня. Аз бих казал Горна баня. Абе, много е, хубаво е, обаче много далеч. Това с транспорта е ад. Да.
Бе, то овче купува също е. То отдолу. Овче, да, по-гадно е даже. Не е същото. Няма... Това от овче купува. Е, да съжалявам. Не, не. Е, ти нали кажа, че си бил овче купува? Съболезновани. Млас. Мале. Ей, то по-гадно. Това означава ли, че ти си учил на... Айде да кажем, 10-та градина била в Исток, но означава ли после, че си мести училището? Да, най-лошите в София. Да, бе, помня някакво, имам някакво спомен от детството, топ 250 най-лоши. Не, ми, те бяха най-добри. Топ 250 най-добри, просто моите бяха 230-то, примерно, и 241-то. Учил си в 230-то, 240-то? Не, имам преди, не, това не бяха номера, имам преди, че подред в класацията бяха на... Аз помня, наистина, между другото, 141-то свобода имаше... Май до ден днешен го има, не знам. На входа отгоре пише «Добре дошли в ада». Заклевам се, това ми беше. Заклевам се, това ми беше първи клас спомен. И всички се държаха за ръчичка и аз нямах другарче. Единственият бях сам, последен и «Добре дошли в ада». Защото аз вече можех да чета. Можех да чета, защото... Преди първи клас? Да, защото света на спорта ме вълнуваше много и седемни спорт трябваше да... Трябваше да чета седемни спорт. Да, и Меридиан имаше тогава. Да, не, обаче аз бях седемни спорт. Меридиан матч не. Чел си спорт от дете ли, брат? Да, дядо ми много беше запален. Въобще е така... Да, редно, основно от дядо ми. Той ме водеше много по матч. На кой отбор? Левски. Един конкретен на Левски. Не те е водил да видиш и Славя? Да, не, глупости. Той си е голям лескар. Нямаше да може да... Ама само тук на Гирената е водил? Или на гостуванията на армията? Защото него го гостувахме и там. Да, да, да. Водил ме и там. Камъни фърчат изобщо, да, изобщо. Седалки, какво ли не. Ритаха седалки. И аз, нали, малък хулиган, ходех там и аз да се бутам нещо. Върху. Вкъща. И той човек сигурно направо умираше от страх. Какво ще стане само това дете? За какво го воля? Да. А ти от малък, представя си какво надежда. Седиш от малък, преди първи клас седеш, четеш седми спорт и се буташ в шамарите на мачовете. Да. Страшна това надежда. Това беше много, много и зор имах да стана футболист. Провал ли си? Да, бе, аз си тренирах футбол доста дълго време. Къде? Ами, в Славия най-вече, септември съм тренирал също. Локо, да. София, защото беше много близо до вкъщи, там до Свобода. Аз живех точно до игрищата им. Да. И що не дойде на Герена? Или поне на Раковски? Аде, не знам, не знам що. Какво беше, не знам. Аре, да кажем, там ти е по-близо. Нещо да, с... Абе, не мога ти кажа. Не мога ти кажа. При кой си бил в Славия? Или на колко години си бил в Славия? Еми, бях тогава 7-8 клас, тогава последно. 7-ми клас. 7-ми, да. Е, тогава като трябваше да се кандидатства вече нещо по-сериозно. 8-7. С Тедо Машината. Тедо Машината? Да. Беше централен нападател. Един много висок. Беше поставен на лека къдрава коса. А ти не го помня. Тедо Машината. Аз бех 9-1 в Славия. Но помня, че септември съм играл с Ивелин. С Попето? Да. Попето. Той е после роден на Герена, да. Да. Копали, помня, че беше 40 пъти по-добър от всички останали. Ние там, като се разделяхме всички, нали, кой с кого да играе, и той като се падне в някои отбори... Край, и, за другия край, нали? Да, другия край. Попето ми крадеше на мене картинките от европейското. Събирахме картинки, да. Еми, после учеше при мен в 44-то и Бандаловски, който после стана капитан на ЦСКА. Той също в Левски играеше. Те бяха много близки приятели. И страшни вандали, бата. Ние ритаме в двора, сме се събрали, понеже ние сме целият набор е един клас. И ние бяхме целият набор на Левски 9-1, 32 момчета в един клас. Те е целият набор в един клас. Имаше сигурно 3 момичета в цялото училище. И ние ритаме на набори, фактически. 9-1 срещу 90-та, срещу 8-8, нали. Нашия, като видиш, че ритаме, идва, взима топката. От игрището, пуш, и ние зарита някъде, брат. И ние поп. Моля, кажеш нещо на попето. Не мога кажеш нещо. Но той беше популярна фигура, помня. Да. Там, това е единствената такова... В смисъл, още като дете имам преди, че беше така... Бербатов ми беше на гости. Футбола, вика, дава стрит кредит. Стрит кредит. Да. Ето, това е думата, наистина. Имаше много стрит кредит. Даже помня, че имаше по блоковете, пишеше някакви за спрей. Там, докато ходях на тренировки, имаш попето, не знам си какво попето. Да, голяма надежда. Викаме, бати. Той се очакваше от малък, че стане голям футболист. Е, да, бе, това беше така, де. Наистина беше доста по-добър от всички останали. Той беше имаше един, ти що си разказ, сигурно го помниш, Хичо.
Е, как бе? Тощо. Абе, лут ли си това ми беше? Е, това е Роналдо преди Роналдо, брат. Човече, аз съм се калнял в това момче. Казвам ти, леле, майко, вкара там два гола веднъж. Набихме 10 на 0, това Черноморец, София, да. Бургас, какво беше? Те бяха комбинирани. 12, не. Не 10, да. 12, нещо такова на Герена, леле, на национални. Да, аз бех на този матч. И аз бях на този матч. Да, бях на този матч и помня, че беше точно след Вердер Бремен. И една топка я връщат назад и Ники я спря с крак. И целият сезон се разплеска. Ники ще стане добър вратар. Но така не, да, да, хич. Бяха в, бях в един клас. И бяха с попето в, в един набор фактически. Те биеха ЦСКА с по 7-8 на 0. Техния набор. Набора на попето, фактически и това, беше невъзможен за побеждаване. И като играха с ЦСКА, ние по-малките, се събирахме и отивахме да ги гледаме. Примерно на Червено знаме се играеше някога. Сега не знам дали има стадион там, май няма вече. Вече има арена, бе, какво питам. Има арена Армеец. Отивахме да ги гледаме. Един матч отивахме да ги гледаме. Попето от дясно, Ники от ляво крила. Това беше магия, копа. Да, бе, магия. Правиха финтове. Аз не бях виждал в интернет, това имаше V-бокс. Не бях виждал такива финтове в V-бокс. Бяха ненормални. И си имаха стрит кредит, така кажеш ти. По стените, Попето, Хичо, че ще станат големи футболисти, брат. Хичо, така се надявах за Левски да ни донесе да. Купи титли, какво ли не. Бях много, не, викам, това е най-велики футболист, който съм виждал. Хичо обаче беше много близо. Беше много близо до наистина най-добрия футболист, излиза от школата. Беше... Нещо стана. Замина за Турция и нещо стана. Повече... Ема, то е много тегаво, бе, то е много трудно. То е и много до характер, до психика, до... То е големия спорт, много тегава история. И какво ти, ти си толкова запален, значи, по-голем, знаеш и тия, ето... Да, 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 сериозно си... Какво следеше в седмия спорт? Предимно Левски искаш да следиш или български футбол или какво? Левски, да, и на Юнайтед съм фен от малък. Там вече покрай Дейвид Бекъм и въобще тия всичките неща. Седмиците, бат. Да, ти си от Ливърпул, няма много да си говорим на тази тема. Що бе, аз също, ние също обичаме седмиците. Ей, ония ден, един Дейвид Бекъм ви поснахме. Какво толкова, нещо страшно е станало. Е, не, не. Преди това беше 6. Ужаса. Минали сезон 6, сега 7, брат. Ти лът ли си? Аз съм събрал хора. Да, да са по-добри. Аз съм събрал хора. Ние сме на Банско. Аз съм приятели. Съм ги викнал в заведението. Викам. Айде, бе, приятели, заповядайте. Айде, да се гледаме. И сме се събрали и сме седнали. И аз в 300 минута казвам, усещам го, разбираш ли? Във въздуха, викам, във въздуха. Как ще ви биеме? Хубаво ще ви биеме. Ах, как ми е хубаво, викам, защото до сега, тук е последните сезони, като обречен идвам там, а сега ми е то, ах, как си ви биеме. Ужас, копале. Ин стана тя каквато стана. 7 на 0. Да. Те момчета вече, те ми стана неудобно, спряха, се радват. Такива вече накрая, защото аз, кой знае на какво съм приличал, да, нали, ще гледам да не ми личи нещо ново. Не, но се дразва между другото, че толкова много емоция влагам в тази тъпотия. Как е възможно? Ами не, брат, не е тъпотия. Тъпотия е. Не, бе, не, бе. Има нещо в футбола, бе, копале. Има нещо друго в футбола. Има, не мога, особено не мога да ми е толкова отбор. Важно. Не мога ми е толкова важно. Манчестър като загубят, после ти е гадна седмицата ли, какво? Еми... Не ми е окей. Okay. Да. А особено... Да. И някой да тръгне да нещо ми пише, някакви... Добре, няма. Не! Няма да ви правя. Не! Как мраза, леле, как мраза. Аз съсипам бърта. Храна, псувам ги, трия след това и към ази стига не дей. Чак толкова. Но, съм, но един приятел съм от, писал трънг за дъщеря му. Край! Вече си избогам. Супер крайно такова. Нали, вече на тебе, на... Не на майка ти, на дъщеря ти. По-надолу. Ужас, ужас, ужас. Аз съм този човек, другия. Братовчет Михари е ето така болен на тема Юнайтед. Тениски, екипи, автографи. Той, разбираш, луда работа. И аз само го чакам, бате. Само го чакам да се паднат с нас и го съсипвам. Даже сега тук няма да прочита чата, защото е унижителен. Аз го съсипах. Но всеки път го съсипвам. И той ми вика, ти вика ми не пишеш цяла година, единствено и като ни биете, вика и после ми пишеш, вика два дни. Еми, викам така, не, бе, ти просто чакам. Директно си те блокирам и... и не мога да ти пиша до тук. Значи, наистина ти е много тегаво. Тогава при това положение книгата на Съра 4. Не, бе, между другото, не съм.
Не съм, не съм. Стига бе вече, сапай книгите да ми станат за футбол, бе, ще откача, разбираш. Не мога, аз едва намирам време там да сядам да чета вече, ако и за футбол и чета вече направо, не знам. Еми сега, сега сте добре този сезон, бе. Сега сте много, много, много добре. Сте по-добре от нас. Да. Трети ли сте? Да. Трети мисля, трети сме. Сме си. Еми, супер си е, това си е супер, брат. Само, че Арсенал ще взема титул. Еми, май на там върват нещата. Това, нека да се живи Артета, Артета направо ги разцепи. Да. Па и помощник треньор на Гвардиола сега ще го бие. Единственият ден да го бие и го бие помощника му. А какво ще ще стане, ако Роналдо беше отишъл в Манчестър Сити? Преди да се върне в Ман Юнайтед. Ако ме беше питал тогава, щях много да страдам. А сега си мисля, че жалко. Жалко, че не отиде в Ман Сити. Да, бе, тази ситуация как да се разминат така с Халанд, ако можеха да се разминат заради Роналдо, щеше да е много приятно. Да се разменят, ако можеше да дойде в Ман Юнайтед. Халанд е перфектен играч за Ливърпул, знаеш. Е, той, да. Той е за такъв. Май за насякъде, така ще излезе. Да. Той ти първо ще става по-добър то, защото в момента още не играе, некак си отбора играе за него, още не играе той за отбора. Почне ли да станат и двете неща, брат, то тогава няма да има настигане. Тогава ще не е нормално. Той знае, лови топката, тича напред, дават му е в карая. Обаче като почне вече да разиграва с другите футболисти след една година-две, тогава ще стане много страшно. Да се отказвам, дори да е време от това спорт. Ще стане много страшно тогава. Поне така си мисля, да не знам. Добре, кажи ми тогава, аз никога не съм си говорил с човек от Man United за ситуацията Роналдо. Последната ситуация, която преди да си тръгне. Беше ли в твоята камбанария? Виновен, невиновен? После... Аз може ли да кажа? Нищо не съм от Man United. Като Ливърпул, ще дам едно мнение, оттам насет не искам да чуя твоето. Аз мисля, че той беше окей, това, че си каза всичко, каквото си каза. На мен не ми беше проблем, че видиш ли ти казал, че неговите стари съотборници, които го хейтат, сега го хейтат, защото той още играе, те не. Според мен това е така. И каза, че е по-хубав от Руни. Това също е така. И другото най-важно нещо, много ме издразни, когато казаха медиите тогава, аз следях, как може той така да говори за старите съотборници? Старите му съотборници говореха за него така от 2 години, откакто иде в Man United. По същия начин. Нищо не става, нищо не става. Говореха лошо за него. Пак той ще да няма право да каже и той една дума за тях. И според мен беше окей това, което той си направи. Кое е това с Пиерс Морган? Да? Да. Беше отвратително. Давай, беше ми твоята гледна точка. Ами, връщаш се в някакъв клуб, който все пак ти е дал пътя за... Те си платили да му дадат пътя. Не дай така, ако не бе хатиш, ще му дадат Реал Мадрид. Аз не казвам, че той не, няма обратна... нали, той е дал на отбора много, но... Все пак, всичко почна пред сезона. Той пред сезона не тренираше, търсеше си отбор. Да. Не тренираше. Стана някаква трагедия в семейството му. Е, почина дъщеря му. Да, окей. И съответно той... мисля, че доста добре клуба подходи в тази ситуация. Да. Те не го казаха му, да, естествено, колкото време ти е нужно, еди какво си. Съответно, беше с подготовката беше назад. Mm-hmm. Почна да влиза, нали, така, като резерва в началото. Не, ами търсеше си ритъма в началото. След това спря да... беше много слаб. Беше безкрайно слаб. Той се обиди на това с резервата. Еми, сад, какво значи? Как ти си... Нямал си предсезонна подготовка. Отделно в момента той има жесток проблем с егото, очевидно. Според мен той не, в неговата глава не е... Не е на 38. Еми, да, той реално е. И отгоре на всичко отказа да влезе като резерва. Да. В смисъл отбора, тъмън нещо тръгва да се случва. Дойде един менеджер, който за първи път 10 години има някакъв читав треньор с визия, с план, с абсолютно някакъв работохолик, който отива и променя някакви всякакви малки детайли. Беше културата, даже изобщо там на как се хранят, кога ходят на тренировка, всичко там.
променя една цяла, изобщо цялата атмосфера в клуба и очевидно нещата отиват на, както резултатите казват, че отиват на добре. И изведнъж се занимаваме с някакъв, дали му е било той Роналдо, ама нещо не му е отдолу, нещо се сърди, нещо не му е подават, път той... какво е това, Сатина? Колко години си в крайна сметка? И отказа да влезе като резерва, да влезе в, което е супер подронващо авторитета на... Не бях виждал преди такова. На треньора. Да, какво прави треньора с този човек? И се натрупаха много такива неща. И след това даде това безумно интервю, в което очевидно си търсеше как да се разкара от отбора. Си търсеше някой просто да го махнат. И успя. Слава Богу, да е жив и здрав. Само на повече пари. Да. Защото очевидно това е било нещо от тази работа. Еми не, според мен не е било толкова за кинти, колкото повече си е мислил, че ще играе нещо, ще го вземе някой отбор в Европа да играе, да играе Шампионска лига и такива неща. Еми, той според мен ще си играе още. Той ще си играе още. Той ще се върне сигурно да поиграе някъде. В Европа след... Еми един спортинг там да си се върне. Не е лошо. Не го искат. Еми много е ясно, че не го искат, да са малоумни. Ма много ясно. Треньора беше казал, че нямат нужда от Роналдо. Имаше някакво запитване преди това. Те нямат, реално нямат. Ще момента, си, що не си изкарай? Доизкарай си сезона в Юнайтед. Завърши си там кариерата в клуб, дето феновете те обичат адски много, пеят името всеки ден. За какво трябва да го правиш това на 30? За да отидеш в... Бенефис. Да отидеш в Саудитска Аравия, бати. Аз всъщност не мислех, че той ще иде в Саудитска Аравия. Защото кинтите са достатъчно това, което има. Мислех, че ще иде в Америка, там предлагат повече медийност. Повече така да си амбасадор на спорта, на такова. Викам, не, това по-ше го поблазна. Верно, че безобразни кинти му дадоха, да. Да, ама помислих си, защото вече е ясно, но си помислих, че един ден ще отиде в Америка, защото там се чувства по-звезда, брат. Нали? Пък викам, какво друго да го блазни? Ма то очевидно вече и това не го блазни. Man United, бате. Яд ме е за Погба. Що? Ми яд ме запобас, много харесвам него. Вирус. Верно ли? Да, бе, да е жив. Добре, че се махне и той. Виж как ги няма, няма ги отбора, върви нагоре. Да, факт, иначе си прав, тук си прав. Да? Върви нагоре, само да не срещат нас, че си е балмен. Да не играят с Ливърпул, че ужас. Не, ние сме много зле тази година. Не сме много зле, но това е... Година нещо, не, миналата бърнаут. Не, да, и според мен не знам този клуб, изобщо няма се оправи. Не знам. Аз много харесвам, според мен няма да се оправи. Сега ако не купи някакви играчи. Ще вляза според мен в топ. Не знам, да, не знам. Добре, ние къде отидехме. Няма значение, това си ми е интересно. Давай за твоите години в футбола. Играл си в септември, ходил си в Слоя, локото си бил. Локото бях вече съвсем като малък, да. Ти в началото си почнал там. Да. Не, ама аз не ти казвам, тренирах до 7-ми клас някъде. След това имаше някакъв турнир в Австрия, дето трябваше да отидем с отбора. И то се падаше там по време на кандидатски... Не кандидатски, как се казва, гимназиални... Кандидатстване след основа. Да. И то беше по време на тия изпити. Трябваше да не учи, майка ми каза. Тия да ги няма. Не, ще учиш в училище. И ходи да кандидатстваш после. Ходи да кандидатствам, да. Къде? Къде? Кандидатствах. Кандидатствах в това бе. Не ме приеха. В това бе. Класическата гимназия. Класическата гимназия, да. Това е сериозно. Беше ми много интересно. Ами да, мене историята ми е била винаги много интересна. Спорт предмет. Извинявай. И исках класическата гимназия. И даже бях постигнал добър успех на българския, там на изпита по български. И трябваше по история, която беше по-силното, да изкарам някаква щогода прилична. И аз провалих тотално. И какво направи? Изкарах 2-0-0 по история. Това е неявяване, бе. Да. 2-0-0. Да. Не, нещо казах. Нещо повече на втория въпрос, нещо. Ме питаха и аз някакво, усетих само по атмосферата как се смени в залата, усетих, че някаква гигантска грешка съм направил. И те казах, да, благодаря ти. И не отиде в Австрия. И не отиде в Австрия и не влезох и в това. И да. Къде продължи? Банкер, гимназия, банкер, учих икономика и счетоводство. И...
Четоводство никой няма да забравя. Всеки четвъртък, 4 часа четоводство. Ти не можеш да представиш какво нещо. Дори в момента не знам какво означава. Ти не можеш да представиш какво нещо е това. Най-сухата материя, която може да съществува. Най-досадното ми нещо ever. Идваше ми да си пригриза в вените. Исках да се самоубия там. Като дойдеше четвъртък, ми ставаше физически лошо. Заклявам се. Колко време е това? До 12-ти клас? Яко. Яко. Това е наистина гадно си в такава ситуация. Яко. Това е по-зле от да влезнеш в ада. Първи клас. Да влезеш в ада, да, верно. Ами да. И я драма беше с това. Чето... Как го завърши това тогава? Преписвах като ненормален. Носи ли пищоли или какво правиш? Въобще, вече не помня къде точно, но да, много преписвах. Това ми беше. Аз абсолютно нищо не разбирах. Ама направо не мога да си представиш. Само ми говорят на китайски. Нищо не разбирам. Нищо. Аз съм чул, че по принцип на хората, артисти, било то дали актьори, било то дали някакъв вид друг артисти, музиканти и такова. Не им върви тази пуста математика. Да, бе. Да, но базирайки сега на това, че ти са актьор, нали, по-ми звучи логично тогава. Но тогава има ли си увлечение към актьорлъка, така като занаят? Ами девети клас тръгна нещо е такова, да ми се бях на една школа в академията. А, изкарал си нещо? Да. Кой да. Те записа? Ти ли си искал? Ами бях, да, бях, отих, стана ми интересно. Братовчет ми отиде да снима един филм. Това Троя с брат Пит, ако се сещаш, да, да, да. Статистите бяха българи повече. И го снимаха в Мексико. И ми разказваш истории там от терен в Мексико, как снима това, това пък. Не знам, и аз викаме, бати, яхото, аз. Що па аз да не това? Познавам брат Пит, бе, братче. Защо не сме вери? Що и аз да не ходя с брат Пит в Мексико, бе, бати? Да. Звучи ми като готина. Ай, мали плочките. Плочките нужни за статист на да, това да, нещо. Да, определено, определено. Трябва да имаш плочки за този филм. Да, той е доста фит. И да поснимаха с... И аз от това тръгнах на една школа, стана ми интересно и така 12-ти клас. Кандидатствах в академията, но математиката до ден днешен не спъва. Не, това е безобразно. Особено като сме приемал някъде в... бях в Перу с един приятел, който е математик. И той е човече, казвам ти, той е направил като заведение, такова, колко да. Трябва, кой какво да, да се раздави. Аз съм... А да плати ли? Значи имаме... И той е... И той е зон... Да, трябва да оставиш... Аз съм на... Мали, това е шантел. 12... Четоводител, бате. 26 плюс... Да. Но съм за да. И аз съм така, затова плащам цели общи сметки. Ти не се занимаваш. Учете математика, иначе ще бъдете се назад, като ходите с приятелите. Аз съм така. Колко е? Аз ще я пъта, дайте, какво ще се оправим. Не мога да се разправим. Жена ми е много стрикна, бате. Вади телефона. И ги отмята тия неща. Ти колко ми дължеше толкова? Даже приспада, ако преди това да вала пари на някой. Да, ама аз обичам такива взаимоотношения. Точно тази работа. Да, точно. Какво сте провели в Перу? В Перу? Да. В Перу обикарахме нагоре-надолу. Беше много яко, беше зверско. По какъв повод отидете там? Его, бе. Ами... Няма повод по... Е, това е хубаво. Да тръгнете без да има повод, брат. Това е яка идея. Гледай, тия как си искам да си ги нося, тия и в живота живия. То само е така в... Само на екскурзия. Какво има в тех, ти искаш да ги носиш? Не знам, просто ми харесва. Това е такова планински кристал. Това е кръста на Андите. То не се вижда много добре. Майче, да. Кръста на Андите. Абе, много ми е интересно да пътувам изобщо на някакви такива далечни екзотични места. Ми е много интересно. Пътуванията? Ама по природа или ходиш в Дубай на блоковете? Не, природа. И аз не обичам тия блокове пусти. Да, мене това ми е най-интересно. Сега се чуда, имам свободно време в септември, дали в Аржентина или в Япония да отида. Е в Аржентина? Като си бил там поне... Еми да, обаче времето в Япония е по-готино. Тогава. А пъти е еднакъв така ли, иначе? Пак е безумно много часове. Да, не знам, май Япония. Ти знаеш какво мога да идиш до Аржентина и оттам после, по път за България, от другата страна, през Япония и така насам. Да на обрат. Какво искаш да видиш в Япония, кое ще? По-скоро, не знам. Е, това е, че Япония ми е абсолютно непозната. Да, култура е много интересна. Да, и ми е много интересно да отида и да разгледам. Според мен ще направо ще ми гръмне главата. 100%. Там 100%. С Владо Пенев много сме си говорили. Той е много и той е такъв. Много обича да пътува. И той е много впечатлен от Япония. Макар че от Аржентина, да е. Той
Той е много сладкодумен. Много е сладкодумен. А, ето го. Вие за всичко имате. Браво, бе, аз си гледай какво нещо. Не, имаме тук нашия екип, нас не трябва и гадателски способности. Да. Не знаме какво следва, какво ще кажеш. Владът е много сладкодумен и това е, той да ти обяснява за пътешествия е много, много приятно. Абе, викна го сега да ми дойде тук на гости, обаче сега покрай нещата с народния не сме да се появява много на гостувам. Обещаваме, че един ден ще ми дойде на гости. Еми да. Вика, бе, неща да го правим в народа. Еми, ти ще го питаш неудобни въпроси. Да, нали виждаш. И какво перо, какво прави в перо? Много неудобно. Не знам, да. Ще дойде Дедо Коледа. Аз много си го обичам. Супер, Влад. Супер. Като бях на... Изключителен артист. На маскирания певец, като бях, той ни беше там... следователи, как бях. Разследващи. Не трябва да гадаят кой. А ти не си се явявал в нито едно реалити? Не. Ама знам, че са ти казали вашите, че не искат да заявяваш никъде в такива работи. Така ли? Да. Дали има такова нещо? Изобщо толкова има. Бабите, ти са казали, виж какво, това не го прави. Кой? Баби. Баби. Да. Ето ги, Давид. Не, по... Виж, ето ги, бе. Аз ти казвам, бате, Ванга е на това. Ванга е редактор вече. Виж какво, изглежда, че уж водим свободен разговор, а виж как те плъзгам на всекър. Да. Ами, не, това си е мой, може би подкрепен от бабите ми, но си е мой, но си си е мой избор това за реалитито. Да, няма да мога да се справя аз с... Изобщо... Зависи от реалитито, бе, бъд. Не е моето, не знам, аз изобщо не гледам такива, не ме кефи никак грам. Пусни един Big Brother, бе. 3 месеца лежиш копаре, топ. Да, бе, да. 3 месеца почивка, брадър. Няма, не, не, ще поводея. Ще поводея. Ще поводея. Що? Не си привързан към технологията? Не, няма, защото ще ми накарат някакви пълни глупости да правя сега. Ти и Къци Въпцаров отидете и пейте песничка, докато той те шляпа по... Да, има го. Защо би било такова? Докато той те целува в устата. Да, някакво по-скоро би било такова, да. Да, защото няма трудно сух мога да си измъкнеш от някакво такова. Макар ще се забравят, естествено минава и заминава. Бата, аз трябвах да бием един готвач 3 пъти там и накрая го спечелих. Изобщо, да, не че го забравят. При всеки един неудобен момент, когато сгафи живота, ти го вадат. Но да. просто не ти говорят през цялото време за това. Но да, пише се в некролога, ще го има. Ужасно е. Ужасно е. Но ако ти попадне, това ми го каза Дичо. Преди да влезе на Big Brother, му се обадих и му викам, Дичо, аз ще влизам на Big Brother. Кажи, бат, какво да правя? Той вика, това вика един ужасен експеримент за душите на хората. Отиди. Така че аз това ти казвам, да знаеш, това е, реалитетата са ужасни. Отиди. Много ще се изкефиш. Си изкараш хубаво. Зависи много. Да. Абе, защо аз казах за бабите ти? Защо толкова много обичаш бабите си? Това ми е много интересно. Брат. Сега видяхме снимка на дете. Така ли е, бе? Не знам. Не е нещо да е повече от други членове на семейството. Или... Не, специално към бабите да има нещо. Не, не, не. Баба ми. Майка ми такова. Ама баби такова. Баба ми да кажеш. Как си останал толкова близо с тях? Айде да кажем, те си в София. Не, бе, не съм толкова, колкото мислиш те. Не съм. Трябва по-често да звъня. Тя едната, която е почина, света и памет. Но другата си е жива и здрава. Трябва по-често да и се уважам определено. В София ли са? Добре, че тръгна това предаване сега. Да, в София. Добре, че тръгна предаване по БНТ-та. Mm-hmm. Може да ме гледа, защото тя съответно няма да си пусне нашият разговор, но... Не думай. Да, но телевизията е мерило за... Точно дали че един човек е успял. Да, тя е авторка на великата фраза. Бе. Бобе, гледам, пускам телевизора, гледам филми, насякъде филми дават, тебе в ни един те няма. Аз викам... Те ме няма там, да. Е, сега на Санибич, не се ли изкефи? Да кажа, ами да, ама то пъде. Защо ти викат Гомес, бабе? То е 12 серии, то не е такова, дето да седне и ден да си гледа внука по телевизията. Особено пък, ако си в реклама някоя, вече си... Това е... Сега върват технополисите? Да. За Технополис... Да, високо. Дига ми се в очите, като стават някакви такива неща. Кажи за предаването. Как попадна ти в БНТ в това предаване? Ами... Това го знам, се казва. Да. Ами мене са такива някакви виктори. Как дойде това предложение? Почни отдалеч. Интересно ми е наистина много, брат. Ами предложиха ми там едни хора, с които бях вече нещо снимал. В смисъл някакво такова интервю. Разговор, нещо да сме правили. И сега правим кастинг, да знаеш. Едно реалити мъдриме и...
Еми, не знам, и те го казаха за някаква такава игра с ученици. И ние отидохме, направихме една репетиция, две с такива, с някакви... Като пилотка или... Не го снимахме. Като просто... кастинг. Еми, да, един вид такова, да извъртиме играта, дали, дали има някакви бъгове, нещо. Точно така, по правилата, по това. Да, и беше, мен ми самия ми стана интересно. Такова, то си е такова забавно, увлекателно, някакви, като при някакви, има много интересни въпроси, които не научавам готини работи, аз самия. Спомням си. Добре. В началото, да, мисля, че беше първи или на втори епизод, защото аз го гледам. Ти все пак, ти си Орлин Горанов за младите, брат. Аз съм. Да. И аз го гледам. Мали. И в началото, сега, въпросът беше за границите. Мисля, че беше за границите. За една река. Ага. Горе, тя е горе приток на Дунав. До коя граница се намира? И момчето не знаеше. Всичките момчета не знаеха. И ти беше сигурен, че тая река не е в България. И се оказа, че е в България. Така преди да я кажа... И каза, нали, това викам, ето и Бойко го научи. Така ли, бе? И това си го ставиха хвирли, бе? Възкликна. Еми, еди къде си, бе? Аз викам, ето, бе, викам. Изненадал се и той. Да. Готино е предаването. Абе, готино е, да. Мене си ми е окей. Не е нещо натоварващо, със сигурност. А и в крайна сметка... Не, знаеш кое е най-готиното? Че казват някакви хора, в смисъл продуцентите там на това предаване, първо, че се гледа, което е готино, и че някакси това провокира някакъв глад за знания, малко така звучи помпозно, ама провокира някаква нещо им, интереса им се засилва, има някаква любознателност, дето им се засилва. Да, което, и проверка. Което има не и проверка е на старите, което знания. Не е. Казаха ми, че в училище си правили, имало такива класове, да си правят си игри, излиза Бойко Кръстанов от 9-ти да, В. И го... Това е много яко, бе. И си го правят, което е супер яко. Какво? Вместо да правиш... Не е суха материя. Да, не го учиш сухо. Така изпитът ти не е сух. И те да. Си го играят. Да. Да, и готино е. Добре, представяш си, защото нали знаеш, че някой път в БНТ, по принцип преди беше така, сега вече не е, мога да останеш там, бата, и да остарееш с някое предаване. Да. Не съм подписал. Представяш си цял живот да си Бойко, това го знам. И да казваш, Бойко и те, това го знам. Това го знам. Еми... Що? Аз лично бих изкарал в такова предание много дни. Би си станал един Вучков. Да, бато, бих си станал един Вучков, за младите. Факт, защо не? Да. Това е постоянно опресняване на знанията. Аз първи епизод го пуснах само за това, за да видя колко съм затъпял от тогава. 90% от нещата не ги помня. Да, еми, не, смятам. Има някаква обща култура, които нали. Не, то зависи какво. Той има някои елементарни въпроси. Има някои деца супер специфични такива са. Дето изобщо това си го забравял преди 26 000 години. Точно така. Точно така. Имаше в началото, като го пуснахте, мисля, че на втория епизод излезнаха много тиктоци, от това някакви деца бяха се издънили там на някакви работи. Да. Тогава не е ли ви криво да е? Тъпо, защото те много се притесняват и много такива, аз ги гледам, имаше едно момиченце, дето сбърка там 2-3 отговора и тя горкичката направя, гледам как и потъна цялата и си представям, викам, леле, сега утре сигурно в училище нещо. Ти ще, училище, ще ти отиваш прашко... в ТикТок, брат, това е страшно. И, да, ли, това ти то кажам, ставаш да, страшно в ТикТок. И да, и направо ставаш в ТикТок и има много гадно. Да. А ти мога да го знаеш, обаче ти се напрегнал, защото си... Седми да. Клас, девети клас. Те, да, все пак ги дават ги там по БНТ и те са... Точно. Аз знаеш, аз колко се старая, братко, да предразположа хората. Там съм, аз съм някаква пружина. Ай, нали? Да. Защото те първо, че са... така, нали, всички... супер, ще е готино, да. Ще е ново, ще е яко хора. Аре, бе, това е, какво си, споко. И съм някакъв нон-стоп, някаква пружина, така, динамо. И... Да, малко е смазващо. Но... После накрая си като лейно, брат. Направя, след такова си, нещо си смазвам. Обаче пък общуваш с млади хора, готино е. Ай, явяват някакви... Де... Примерно имаш от НПМГ едни 4 човека, където направо разцепих. Ема, това е НПМГ-то, брат. НПМГ-то, много сериозна история. Там е много сериозно. НГДК и това са много сериозни неща. Каза се много сериозна история, да. Бяха железни. Аз като... Аз помня, че прочетох сценария, викам, бе, пичове. Не, дайте нещо по-лесно, бе. Какво да, е това нещо? Тегови, аз тогава наистина не знах 70%, ама те бяха някакви много специфични такива физика, седми клас. Ето, има някакви неща. Ето,
Шек, каза, брат, аз никога не съм ги знаел. Закривата и химия, и аз също съм ги знал. Химия, да, и тия неща. Колко епизода снимате на ден, брат? Ами, почнах с по-малко, сега снимаме по 4. Четири на... И ти хайпваш всичките ли? И аз хайпвам на ужас 4 епизода, да. Трябва ти плащат добре, бате, за тази работа, не, знаеш. Не е лошо. Ме да знаеш, не, чакай. Чакай всъщност, защо да кажам, че не е лошо тук? Не, не, много е зле, брат. Не, че аз ще искам повече. Много е зле, много е зле. Ще трябва поискам повече. Мъчат ме, кажи, пред напускане съм даже. Да. Трябва ги натиснеш. И добре, как се нави? В крайна сметка каза си, кефи ме. И това е основният повод. Да, като минаха тия репетиции, си казах, it's okay. Ама те са те викнали да те пробват тебе или да направят епизода, да го проходят и да търсят после. Еми те ми казват, че за това сигурно са ме пробвали и мене. Защото това е съвсем друго нещо. Това е много специфична история. И така ли, аз малко почвам да лека по лека да влизам. В началото ми беше доста по-странно, защото слушалка, тук ти говоря, тук кюто. Аз тези самите участите говорят тук от двете ми страни, аз не ги чувам какво говорят едните, защото тук ми е слушалката и ми говорят през това време, други, но е такова. Треси следиш и вниманието ти на четири места. Особено е, да. Но лека по лека. Исках да те питам за надпис, че бяхме там стигнали. Значи, ние си обикаляме си, ама то си е интересно. Кажи ми за надпис. Кандидат студентски, къде се готви, как се готви, ходи ли някъде на... Да, ами... Какво стана там? Ето човек, който... Аз гледай, сега ще ти кажа, малко съм в поставено лице. Как такава? Не, вътрешен човек. Не бе, този човек, дето ми беше 9-ти клас, дето водеше школата, дето отидох, той се оказа, че когато аз ще завърша 12-ти клас, ще е асистент на професора, който тогава взимаше клас, да. Здравко Митков. Той човек се казваше Петър Пешко. Да. И той ми предложи материалите. И той няколко пъти ме видя, как ги казвам, и ми даде някакви насоки за какво да правя. И след това, нали, почнах там да по кръговете да се явявам. И в крайна сметка ме взеха. И той нещо ме базикаше след това. Ето Здравко Митков. Да, това е моят професор Здравко Митков. И Петя ми каза, спокойно бе, Бойко, шегувам се, ти в академията влезе абсолютно изцяло сам, с 100% моя помощ. Е, не, ти си научил нещата, направо си. Не, аз... Но... Ай, доказателство е факта сега, пълните зали, филмите, участвате. Аз доста неща. Отговорно се отнасям към това нещо. Към това. Е, смисъл, че към професията, ето този човек ни научи, че това не е така, нали? Това е много сериозна професия. И ако ти трябва да си там, наистина ако имаш мисъл за това, че действително е това, което искаш да се занимаваш, не че тук, примерно, искаш да си сам, да се появиш нещо, да те видят, да. Нещо е такова, че това си е сериозна, отговорна професия, която яко бачка не се иска. Ние стояхме от 7 дни в седмицата, от 10 до 10, да. От първи до втори. Надписи първи, страшно. Втори курс. Да, бяхме абсолютно нон-стоп, но спахме там. Изобщо беше много сериозно. Много отговорно се отнасях към това нещо. Ма забавлява ли се? Еми да. Аз... През годините там. Да, беше супер. Това са ми от най-хубавите години. Беше великолепно. Кой е бил твой клас? Някой, който сега може би знаем от телевизията или от... Ами... Защото някой път идват някакви артисти при мен и почват да ми казват някакви имена, брат. Тот като уния в Фейсбук, деца ми такова за приятели. И аз не ги знам. Кажи ми някой, който е бил, примерно, Бахара. Е, не, той беше... Не, пример давам, да. Знам, че не. Ами ние много малък клас завършихме. Ние завършихме 10 човека. Мисля, че бяхме 18 в началото. Завършихме 10. Да. И много малък клас, аз не знам сега, даже до ден днешен не мисля, че толкова малки класове има. Та 10 човека завършихме, не знам, Гергана Плетньова, може би, си тя доста снимаше преди сега в армия, театъра на армията, участва в постановки, тя е много добра актриса. Силвия Петкова е от моя клас. Да, Силвия Петкова. Да. Другите по-скоро, не знам, Лиляна Шомова е във Възраждане. Има си нагоре-надолу. Димитър Захариев е от моя клас. Малко по-малко играе. Не, макар че Лиляна си играе в... Силвия доста си играе, Гергана си играе. Момичетата повече. Да, повече момичетата май. Да. После какво стана? Разпределение? Или къде отиде? Или...
тази част от кариерата ми е много интересна, защото знам, че там е стръгала да ти ме на приказка. Ами, аз никога не съм си мислил, че ще имам стръгал за Клеменс. Верно? Да. Защото всеки така казваше нещо, ще завършите, сега ще ви се разкаже играта. Да, сега ще видите. Аз изобщо няма да имам такива проблеми, казвам ти, аз бях сигурен. Не, заклевам се. Бях такъв, аз ще работя това, защото е това, което искам да работя. И си казах, че 100% ще работя това. И завършихме. Аз тогава започнах Стъклен дом, още преди да съм свършил академията. Ти си бил още... Така ли още си бил? Още бях четвърти курс, да, като започнахме. И след това какво? След това бях на морето, никой няма го забравя. И Петю ми се обади. И аз съм ходил на морето, аз няма го забравя. Да. Ей, ония път, дед, бях на морето, казвам ти, беше велико. Да, беше много яко. Не, ми се обади Петю, дето човек, който ме подготвяше. Да, асистента. И ми каза, че, тук Сашо Морфов те иска за полет над кукувиче гнездо за ролята на Били Бибит. Еба ти, Сашо Морфов, брат, Сашо Морфов. И аз съм завършил, разбираш ли, току-що съм тишъл на морето и направо се побъркваме, бати, и викам, леле, как така? И той викам, а той си мисли, че ти не можеш и че нещо е там, тук, нещо с графика, нещо не е. И викам, какъв график ти, само ми тръгва. Аз нямам никакъв график, нямам нищо. И той викам, не знам, звънни му, ако искаш. И така. Аз ти казвам, 2 дена, му имам номера, 2 дена, и съм почудил си. Хода, репетирам, преговарям разговора, такъв викам, маля, аз съм същия го пак, брат. И му звъннах на Да. Така. И аз, нали, защото все пак нещо и Народен театър Иван Вазов. И започваме репетиции с Захари Бахаров, Владо Пенев, Владо Карамазов, Мария Кавърджикова, Цветан Алексиев, Снежина Петрова, Стефания Колева и аз. Фанал си по-добра роля, брат. Фанал си по-добра постановка от това. Аз, 8 човека бяхме и аз 8-я, последна дупка на кавала, притеснен на ужас. Какво ще играят? Ангели в Америка се казваше представлението. Игра се един сезон и патна. Това беше моят флирт с народния театър. Да, кръщение това. Да, там започна. Там, но... Може спя и на море да си останеш. Да, остарах малко. Ти си намазал всичко. Но беше много, то е много вързано с това, този текст е много вързан с щатите, с тяхната история, републиканци, демократи, трудно за хомосексуализъм имаше там теми, спин и много трудно да се пренесе в на софийска сцена. Е, да, не, ма, те пак виж какви хора работиш. Работиш с 2 от 3-те мечки, брат. Не бе, само работих с и трите, и с Владо Кармазов, и с Захари, и с Юлиан. Ама Юлиан не го каза. Верно, глупости. Да, с 2, извинявай, да, без Юлиан. Значи смятай. Да. Не бе много сериозен. Владо Пенев супер много ми помогна за някакви. Аз имах едни монолози, басамаци, ето такива. Как ги помни? Как се помни това нещо, е? Това за мен е абсурдно. Като излезнат на сцена и като почнат тия монолози и всеки път е така... Абе... Има много чувство в тях и викам, това трябва много си го научи, брат, за да го Четеш го на ужас. За моноспектакъл имах притеснения, защото там, защото като си забравиш на текста на сцената, може да се опреш на някой, да му направиш... Давай ти си! Но моното нямаш много варианти, но така да е, и там вече се успокоих. Това си доста пъти го поизиграх. И си колко пъти? Моното с Владо ли да е? Владо режисьор? Владо режисьор, да, на моното. Ами... Къде го играете в момента? Това започна в Народния театър, това нещо цялото. Това исках да те питам също, да. Ами започна в Народния театър и аз бях... Назначихаме там на щат и аз при бившия директор Мариус Донкин и останах на щат месец и половина някъде в театъра и напуснах. С заплата взели поне? Взех една половинка, май там нещо имаш.
Ами да, напуснах нещо, така и не се разбрахме за как да процедираме с това представление. Да. И го проместихте. И той каза, заплашвайки ме, каза, ами добре бе, напусни театъра и си вземи представлението, да играй другата. И аз казах, exactly. Точно това, това ще направя. Да. Това е много смело. И направих точно това. Отидох там, подадох си молбата и си го взех и го изиграх така стабилно. Стабилно и издържавата. В момента къде го играш? В момента го играя в театър. А, така, браво, браво. В момента си го играя. И ти си го играеш там. Не, не, место го, между другото, сега само да част реши да го кажа в предаването. Ама пропуснах интро, това е било мега. Нищо бе, да бе, имаш си сам, кажи, продали дай, датата... твое си е това предаване, кажи си. Това си е моето предаване. Продали са датата, аз съм си, там, сета, да не изпадна в подробности, трябваше на 19-ти да го направим, което е други ден, на 17-ти, да, което е други ден. Обаче, понеже са двама собственици, един я си го записал, другия си го записал, и ние заедно с още едни хора продаваме това. Моето е sold out и сега трябва го места. В кино, театър Освобождение. Да, сте гадна история. Да, и сега трябва да пускам сторията, да обяснявам на всички, че билетите им трябва да ходят на друго место, а те път от други градове и трябва да го местят. Да. Но така да, за театър искахме да кажем, че сега в момента го правиш това нещо, го играеш в театър. Разкажи малко повече за тази постановка, защото тя е епична и всички говорят за нея, брат. Много е интересно. Аз, това е един текст на един британски драматург, Дънкан Макмилан се казва, много сериозен драматург. Има го представлението записано в HBO, го има HBO Max, го има как го играе този, този Дънкан Макмилан го пише с, заедно с един актьор. Това е също историята на този актьор, Джони Донахол се казва. Да. Неговата майка страда от депресия. Така тежка форма на депресия, прави някакво опита за самоубийство. И той започва като малко дете, като 7 годишно дете, започва да съставя един списък със страхотни неща, за да й покаже, че има неща, за които си заслужава да живееш. Да. И това е общо взето, представлението се занимава с това, с този списък. Той общо взето тръгва като подарък за майка му, след това цял живот общо взето му служи по някакъв начин. Същия този списък. Същия този списък. Той си намира приятелката в университета. Вече целият университет знае за този списък. Те добавят неща. Всички почват да помагат. Всички почват да, и то става една така обща задача. И най-хубавото нещо на текста е, че разглежда сериозни теми, като психичното здраве, да. Депресията, става дума за самоубийство. Но е много така поднесено е по един много, много интелигентен и много лек начин. Забавен. Какъв жанър е това? Ами, някакво драмеди е, обаче... Драмеди за хората, които... Драмеди. Това им звучи странно, е между драма и комеди. Да, но е така да е... Лекичко е такова, не си тръгваш, макар и да си слушал за наистина сериозни проблеми, не си тръгваш даун от цялото нещо. А защо не си тръгваш даун? Ами защото така е написано, защото е написано много интелигентно и всъщност, защото това са нормални човешки проблеми, за които трябва да си говори и това не е нещо, което трябва да бъде... Нали, квалифицирано като, че тия хора страдат от някаква болест ли, от нещо е такова. Или много е, ние примерно особено в България, много изобщо не се говори за това, за депресия. За, точно така. Ние много умалважаваме това като, като проблем истински. Да. Ние много често казваме, абе, ай моля се, стегне си мрънкял. Пиене на ракия, стоя пенис, но не, това с... дори човек може да не знае, че страда от някакви дори паникатаки или таки. Аз, примерно, имах някакви неща, ето не ги знаех. Има ли си паникатаки? Ами, се оказва, че съм имал, да, някакви, без да знам, че това е такова нещо. И аз, и на мен така ми се случи, и аз така разбрах, че имам паника таки, и оттам развих още една по-голема пакост. Ама няма да разправям, че ако разправям, ще почнат да пишат глупости. А, най-интересното за това представление е, че хората участват, хората играят роли.
избирам хора да участват да играят. Добре, мислях, че няма го кажа. Исках защо, защо не, защо е и комеди, защото да го кажеш. Да. Вика, може пък да го пази. И е, това е много интересно, защото всеки път е различно. Как така всеки път различно? Разкажи. Еми, всеки път е различно, защото аз избирам, общо взето, има хора, които са на сцената, има хора, които са в салона. И тия, които си купили билети за на сцената, принципно... Може да си купат билет за сцената. Може да си купиш билет за сцената, да си седнеш на сцената, да, и да си и да бъдеш избран за нещо. Те се естествено не ги караш, ти им даш много точни указания какво да правят. Да. Не е нещо, нали, те да... И в началото са малко така... Но след това, като мине малко време, много се... Той е много готино направен, много текстът е много хубав. Да, бе, тук верно рискуваш, ако някой спечено, няма ли ти се сипе? Рискуваш, а той ма караш, има там, има тази, да, няма да казвам, но има там един момент, ето е малко така, малко е срамотен. Срамотен. Имам преди, че човек малко трябва да се преодолее. Да, малко трябва да се преглътнеш. Не страха от публично говорене, отидете жестока. Да го гледате. Отидете да го гледате в театро, билети откъде могат да си купуват. Ивенти, има в ивенти. Ивенти ми касата на театър също така, можете там си купат. Отидете си купете тия за сцената. Защото така ще участват. Леле, аз ако си взема, ще ме включиш ли? Еми, ще кача нагласен. Ще кача нагласен. Но гледам такива... Освен веднъж, дето не познах. Не познах това човек. И сега не мога да познаш. Не, бе, чакай, бе. Виж какво, ако не е бил в 7-ни спорт, аз не го познам. Ох, бе. А, бе. Как се казваш по отдея, бе? Кажи какво прави, аз ще помаля. Абе, помаля. Треск, помаш Иво. Иво, Танев, Иво, Танев. Копър. Кой е срещу ме? Иво, ти ли си срещу ме? Убавец. Е, не го познах. Е, как го изгледал? Не го познах, той, че той, глава, човече, не го познах и му дах да ми играе, да играе баща ми. Ау, а той е много строг. Ей, кам ти направо не млъкна това. Човек, аз съм... Ой, да. Защото, нали, принципно хората, викам, кажи нещо се, не се предснява, кажи, моля те, да им вадиш ченгел, някакъв някой да. Леле, майко, да видиш, какво се става, един монолог. 20 минути сигурно говори този човек, аз седнах, викам, да, ще си те остава, викам, да, е, това в залата става голям смях, брат. Да, това става точно в залата. 100%. Но си да, не, 20 минути преувеличавам, естествено. Но ти, по време на това ли се сети, че да Иво Танев? Това по е ли? Време на петия минут, на петата минута на монолога си казаха. Ясно. Кажи, бе, Иво Танев. Да. Е, това е било много яко. Да. Снимаш ли ги ти неща? Слагай една камерка, бе. Верно, да, между другото. Щом го има за HBO? Не е лоша идея. Ми слагай по една камера. Ай, знаеш какво е много яко, че карам... Ето го Иво Танев. Как не си го познал? Това е... Сто марки, сто мерцедес. Сто марки, да, имаше песни той. Всичко. Неговата дъщеря е Албена, тя е в Пригала. Не, аз знам. Албена, тя е певица също. Певица? Да, той беше певец. Верно. Имаше по-по хитове. Така ли, бе? Да, Иво Танев. Е, сто марки, нали така? Нищо не ми говорим. Някакви чалги са това. Най-якото е, че хора пишат след това, защото аз им показвам списъка със страхотни неща. Да, ей, това ще е готино. И карам след това, след представление, ако имат желание да напишат нещо и те да добавят тяхното страхотно нещо. И сега знаеш колко вече се е такъв... Какво ще го правиш този списък? Ми не знам. Диана Алексиева ми предложи, Диана на поетите, да. На интервюто, Диана ми предложи да направя книжка с някаква благотворителна цел да направят... Ето, това е страхотна идея, наистина. Нали? Да. Жестока идея, да. Ама обаче, кой ще ги събере всички? Това точно това ще я кажа. Трябва да се занимаваш много. Това е зверски много труд. Това са адски много неща. Защото остават, всеки път остават яко хора да пишат, което е супер. Да, значи са много докоснати, брат. Значи са много пипнати. Аз нямам много. Абе, то не е много... Не зависи кой знае колко. Не бе, от мен не зависи, естествено, но имам причи, текстът е много хубав и аз просто не трябва да го предсаквам, разбираш. Аз просто не трябва да стоя на пътя му. Абе, така ще кажеш сега. Не, бе, така ти чуеш. Дай ми го на мене да виж как ще го изграм аз. Да виж дали не е път. Точно така, както ти го казвам. Аз съм сигурен, че ще се... Какво друго се случва в момента? Виж, да, не сме като в телевизията, не го казваме за край. Това първо ще върна на футбол. Добре. Да. Ами какво се случва в момента? В момента искам да подкарам кайта. Това ми е на дневен ред. Кайт? Кой е кайта? Кайт сърф. Точно така. Викам, не бе, да ми е никой постанок, сега да казва кайта и аз да не знам, брат, какво стана тук. Ами това ще ме занимава това лято. Къде ще караш? На Лозенец? Къде ще караш? Ами, мисля до Лимнос да се метна и до Португалия ще отида. Абе,
Я ми изброй къде си ходил, бе, Копале. А, походил съм, аз съм пообикалял. Давай, давай от някъде. Европа съм бил почти навсякъде. Европа май съм бил почти навсякъде. Иначе тия по-интересни. Какво съм бил? Марокко, Египет, Тунис, Камбоджа, Виетнам. Камбоджа. Перу, Колумбия, Куба. Куба. По-интересите май са. Кажи ми за Куба, Копале. Куба бях 20 няколко дена с приятелка. Отида в Куба с приятелка. Жестока идея. И спуквахме се, се караме по всеки ден. Но там ми е един от най-хубавите дни в живота. На най-чистия плаж, който може да съществува. Една ивица безкрайна. Нямаше никой. Просто никакви хора нямаше. И някаква плитка вода беше до коленете през цял. И аз се въргалям цял ден. И точно тогава беше Манчестър Юнайтед Арсенал 8-2. Завърши, разбираш. За кой не го помня, Томач? 8-2 за Манчестър Юнайтед. Леле, майко мила. Е, затова ти бил хубав да ни разбрах. Майко мила. И аз бях с толкова красиво момиче тогава. Просто, и аз казах, никога няма да съм по-щастлив. Отколкото съм сега в момента. Е, бил 8-2, бата. И между другото, прав съм бил. Така ли? Не, бе, чугвам се. Не, стигам него. Но беше доста, беше много приятна история. А защо си избра Куба, бе, брат? Що Куба? Това затворено общество. Не знам, не мога ти кажа. Що? Колите, нали, казват, че поне това, което гледам аз, че още си карат тия старите, поддържат ги или вече не. Не, бе, ти не мога си представиш какви коли сме се возили. Нямаше такова, без огледала, без седалки, е такива... Шаси. Да, общо заето с шаси. Не помня, що съм си избрал Куба, да ти кажа. Аз само пък заради това бих отишъл сега. Ако все още, защото вече не се чак толкова затворено. Еми да, май казват, че вече не е. Да, само за да видя това нещо. Защото мен това много ми прилича на нещо, което е много близко до машина на времето. Това. Да се върнеш. Да отидеш там, за да видиш старите коли, ония начин на живот, така бодисаните сгради и всичко е много... Какъв израза? Бомбонено, шарено. Поне това съм виждал, не знам дали е така. Това ни представят, пък то мога да е коренно различно. Колко време с карта? 26 дни. Да. 26 дни в Куба. Е, да, толкова ходиш толкова далече, ти трябва поне 3 седмици, иначе няма смисъл. Гати. Значи си изкара хубаво поне. Пообикаляхме, да, аз много обичам. Аз искам да, като тир някъде, да възможно да обиколя. И какво си взел от тия държави? Не като сувенири. Какво взел от менталитетите на тия хора? Еми, не знам какво съм взел, но се сблъскваш с... Докараш, брат, сблъскваш се с някаква... с някакви съвсем различна култура. Мене това в Перу ми беше много интересно за инките, да им гледам строителството. Mm-hmm. Много интересно. А идват една шепа испанци, те наистина идват една дозина хора. Да. Първоначално. И виждат за колко ресурс тук разполагат тия. Защо? Сребро, злато. Mm-hmm. И се връщат 200 човека така. На коне. И им разказват играта, приключват ги, изобщо цялата цивилизация приключват. Да, така е станало. А те, храмовете им са целите обковани с злато. Бе, ти, аз направо моти гръм на главата. Жестоки неща. Жестоки неща. Много интересна култура имат тези. Бяхте ли там? Извинявай. Да, не, че има и едни, дето на Титикака, което е най-високото езеро, плавателно в света. Има там едно племе, ни племенадите си направили острови в това езеро. Сами си правят острови, разбираш ли? Тогава, по това време? Ами... Как бе? Това го правят сега в Дубай. Някакви тръстики режат, нещо там умотават, такова, пускат някаква котва, закотвят. И мъкнат и стават. И защото точно инките са много воинствени, мисля. И така се предпазват, отиват в праци остров. Вътре, това, и ако някакво тръгна да ги махат котвата и с острова си бегат. Е, това е вариант, бате. Си бегаш направо с острова. Не, много интересни неща. Много интересни неща. Е, такива. Аз много обичам и научно популярен да гледам. Аз кам ти последно с човек филм, не знам от кога не съм гледал. Върху, само гледам. Само тигъра, защо тигъра е оранжев. Що зебрата е с такава... Аз зебрата не мога разбера дали е бела на черни ивици или е черна на бели ивици. А знаеш ли защо е такава? Не, но, това ми е любимото ново знание. Защото нещо хипнотизира... Първо хищниците не могат, като са в големи такива стада. И са една до друга и не могат това нещо ги за една-две секунди ги обърква, чай, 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 и те използват това време. Да. Също обърква и мухите.
И зебрата е единство животно с саваната, ето не го каца. Муха изобщо. Гледаш ги другите, те са и мед тук. Да, брат. В очите, бата, да. В очите, в носа, насекъде. Го гледаш, те са някак, виждаш към 500 мухи само на лицето му. И си викаш, бати лъжа се, майко бати мило. Живота, да. Не, бати живота. И зебрата, не. Зебрата, не, никой около нея нищо. Виж, това е интересно. Гледай какво режда, ти лъци и направо се побърквам. Там с Дейвид Аттенборо, тия неща направо. А го съм обата на това? Е, бати магията. Е, това ми е любимата. Е, бати магията. Любимото ми... Е, това е тая работа, искам да... Верно. Ако ме питаш, какво би работи до края на живота ми? Леле, майко ми, худи, искаш ли? Ало, бе, трябва до Южна Америка да снимаме. Тръгваме. Добре. И, да, изглежда наистина много приключенско това изглежда. Велик, величествена история. Гледа, има в Netflix има едно с Обама. Обама говори. А, да. Сещам се. Неговия глас много отива за това. Да, да. Разказва за националните паркове. Да, попадало ми е. Викаш готино. Много готино. Защото аз Атомбуро съм изгледал всичко него. И от преди години. Е, сега си намерих това. Color ли какво беше нещо, какво Colors. И ми беше такова, нещо съм го някак си е минал покрай мен и сега го видях, че не съм го гледал и ми стана толкова приятно. И аз гледам много такива работи, брат. Но не ги говоря, защото ще му помислят за задръстеняк. но далеч по-приятни са ми животните, отколкото хората и начин им на живота. Аз за себе си научавам неща, защото все пак това е една планета, дето едни закони за тия видове има. И живота общо взето по едни закони се подчинява. И е много интересно да гледаш всякакви различни видове, как се оправят с този живот. Да, много интересно. Да, ама връзката между... Това, добре, все тая, си го кажа, защото ми е готино. Радвам се, че си такъв човек, че ти нещата вълнат. Връзката, баланса между природата, човека и животните. Е то баланс. Абсолютно, то баланс ме много впечатлява, брат. Как гледах една случка, не мога ти кажа къде, мисля, че в Африка се случва това. Едно племе, не племе, град, малък град, имат проблеми с вълци. И решават, че ще изтрепат вълците. Да не им пречат. И обаче нарушават баланса, за който никой не се сеща. Да. Това разследване става по повод голямо наводнение в града, което не е близо до водоем. Става огромно наводнение. И трябва да видят защо става това огромно наводнение. И почват да връщат назад. И се оказва, че при избиването на вълците, те избиват твърде много майки вълци тогава. И няма достатъчно вълци, които да ядат зайци и бобари и глупости. Стават повече бобарите. Бобарите дигат голям бенд. Няма кой да контролира бобарите. Пука са бенда и залива целия град. Примерно това се случва с 10 години. Да. И се оказа, че хората сами си го навличат. Това нещо заради този баланс. Да. И не трябва го пипат, но трябва да бъде балансирано. Имаше едно филмче, дето е само с от сателит отгоре, някакви такива много зумалтното, такива много кадри отдалече. Е, това ми щупи главата, човече. Как завихря вятър от Сахара, взима пясък, да, носи го през Атлантическия океан и вали. И го пуска в амазонската джунгла, наторява с този пясък. Ти лот ли си какво е това нещо? И е важно, и е много важно, брат. И това е основно? Да. Е, бати кеф. Не, бати кеф. Как функционира цялата планета, брат? Колко тънък... Велика история. Това верига е. Величествена история. И, и цялата планета, и видовете на тази планета, как функционира. Величествена история. Да. Тогава попаднах на такива за животните. Мене до днес ме шегуват момчетата от групата, нали, от Скандал, като пътуваме на някъде. Ние сме 7 човека и това е Симеон. Той ни е наш менеджер и роуд трип. Той ни кара и там той движи нещата. Както и да. Като приключим участието, да кажем, това случва 4 часа, те знаят, че аз се прибирам и всеки ми вика, айде Тото, лека нощ, пускай котките. Защото аз съм винаги, по всяко време гледам National Geographic. Така е. Ясно обичам. Където и да отида. И понеже по хотелите са често, особено по тия на морето, брат, ти от Сани Бича, знаеш сигурно. На морето кабелна не има българска, бате. Само лекви руски, DSF, немски, италиански, район, ОДУ, всичките, бате. National нема, бате. И си купих едно е такова малко проекторче, кинопроекторче. И сега го пускам, бате. И сега гърми целият хотел. Аз пъ. И се чува. Разрешително ни от прибравките. Разреш.
5 часа бате, слушат за размножителния период при живота. А, па тия са да, насекомите колко са интересни и те са брутални. Да, брат. Ти, аз, браво. Това е много интересно, че... Куковицата? Не, чай, ти ме запали, аз вече трябва да... Аз разказвам ме интересно. Да. Копали, куковицата, да. Нали си снася в чужди гнезда. Точно така. Малкото. Да. Обаче как не го познават, че това не е от тяхното гнездо? Как не го познават? Не знам как не го познават. Нещо... Значи по-голямо от другите, докато расте, избутва другите. По-голямо става, но да. То става следствие на това, че този има всичката храна. Да. Да, как нещо, не го познават? Като си отвори човката, има нещо вътре. Айде, бе. Цветовете нещо хипнотизират птичето да му дава на, не, на него, не, а не на другите. Не, ти представяш какво нещо е това? Кажи ми какво нещо е това? Брат. Това е, е бас. Аз се впечатлявам по абсолютно същия начин, брат. Съдай съм е така. Аз към крещял по телевизора някакви неща. Тя направо е бати и нещата има. Бати нещата има в този живот. А тия неща гледаш ги, освен на Атенборо, гледаш и на Деграс Тайсън и на такива неща, да, за космоса и за Сайн. Да, интересно ми е много. Брат, и на мен това ми е много интересно. Фак, какво ни става? Сега се събираме. Дали да не устаряваме, да си гледаме. Дали да не устаряваме? Не знам, това си мисля. А? Основете куп. Трябва куп на куколюбивците. Не знам, братле. Но съм същия болен на тази тема, брат. И мани ми сина и съм запален. Това са, бати, сериозните, основни, важни теми. Ама някакси с години преди това сещал ли си се? Аз си спомням някога, имаха час на National Geographic по BTV. И го пускаха, примерно един път седмицата, събота или неделя, пускаха нещо за животните, брат. Не го изпусках. Задължително бях, беше на обяд, беше много неудобно, защото ние ритахме по това време. Аз бях вкъщи да го гледам. Защото нямаше National Geographic. Имаше само малък момент в BTV, в който го пускаха. Сядах, копали, гледах е така саваните и как живеят лъвове, да, да, да. И такова, нали. И беше много интересно. Всъщност, оттам знам, че лъв и тигър няма как да се срещнат и такива неща, нали, елементарни, които и до момента, като ги чувам, са дразна, някой като каже лъва, там цар на джунглата. Каква джунгла там? Няма джунгла, той не е в джунглата. Джунглата си е тигъра. Нали, и тия неща са ми мега интересни, брат. Дед, викаш и ти, то баланс, брат. И е такива допълнителни неща, как си отваря устата, бате, и вътре, това не го знах. И нещо го майндфаква, онова и го... Психирал съм сина ми, бате, с такива работи, обаче той много се впечатлява от животни, ние сме всеки, значи в седмицата мога да идем три пъти в зоопарка, примерно. Така е, това е супер. Улута на тази тема на животни. Това е супер, бе, всички животни, не само как правят, какво едат, размери, улута, не му стигнаха животните в момента на динозаври, брат. Лут е на тема динозаври. Еми, супер, това е бебата яко. Лут. Нема колички. Харесва ги ти неща, обаче иска книжка за динозаврите. И он ден, каква работа си имах, бате, да му обясня, че динозаврите са измрели. Не знаеш, брат. Травмирах го. Какво? Смисъл? Да, точно така. Травмирах го, брат. Не мога да видя. В момент не мога да видя динозавър. И да, не му казвам с Деоколен. И в момента, брат, ми надул главата, че иска да му купа книжка с живи динозаври. Ето, ако хората смятат, че има сложни неща в живота, пред които се сблъскват, аз трябва да намеря книжка с живи динозаври, брат. Е, това е сложно. Обаче вече ги е научил всичките. Индоминус, рекс, тия основните, нали, остави там. Да. Тиранозавър, брахиозавър. Не, брат, той знае някакви дето, аз дори не знам, че съществували такива динозаври. Пускам, гледа ги и казва, този е такъв, този е такъв, то трябва опасен, това месиан. Става проза дете на 3 години, брат. Ненормален. Велосираптора ще излъжа, но май имаше противопоставящи се палци. Велосираптора? Не съм 100% сигурен. Няма велосираптора, има отдолу на крака едно, с което почуква и така комуникира с другите. Аз също съм много запознат с това, брат. Ще стане страшно. Да. Има едно, с което почуква. Така. И така общува с това. Да, наши гледах една разбивка на Jurassic Park. Гледах разбивка от хора, които сядат и правят документален филм, ако Jurassic Park беше истински. И нали в Jurassic Park, там в края на серията, едни велосираптори гонат в една кухня две момичета, една жена и едно момиче ги гонят да ги убиват. Супер страшни са, почти по 2 метра. Такова. И те заснели филма по същия начин, но в реалните размери на това. Оказва се, че велосираптор е малко по-висок от кокошка. Той си е, да. А той е такъв. И колко нереалистичен е всъщност Jurassic Park, нали, как е направен? Това не мога казва и на сина ти. Може. Не, той умира за Jurassic Park, брат. Даже гледаме някакви сериалчета сега, Jurassic Park, малката стъпка от преди години. Изобщо луд. Но сина ми е луд на тази тема, брат. Ева ти якото. Луд е на тема животни и най-вече динозаври, ако мога да са живи, разбира се. Имаш и деца? Не. Едни ден, ако имаш, нищо не им казвай, че не е истинско. Всичко е истинско. Всичко, брат. Просто не бъди до мене. Човек, който не знае. Аз каква работа имах да му го казвам, брат? А какво? Ми беше кеф. Какво е?
Не знам, брат, просто викаш, има такива са ходиш като тях, аз вече ги имитирам. Ама ти за динозаврите, че му кажа, че не са. Каква работа имах да го правя, брат, не знам. Има нещо, защото той може би вече ще да каже, искаш да трябва да отида да видя динозавър вече. Да, не е удобно. И го заведох. Не е удобно. И го заведох в един парк, тук бяха докарали такива динозаври. Некви роботизирани големи, нали? Да. Той беше малко впечатлен там. Сега се оказа, че има такива огромни динозаври Jurassic паркове на Universal Studio. Както Disney са си направили собственото Disney, така и Universal киното си направили такива паркове по света и има Jurassic парк. И сам мечтата му е да го заведат там, защото смята, че са истински. Аз не мисля този път да казвам, че не са. Истински са. И трябва да го заведа за някой рожден ден. Еми да, това е има в Америка, има в Китай, в Япония имаше. Трябва да го заведа в някоя от Япония. Сингапур има също. Да ти да и аз. Ще тръгнем заедно. Да. Да гледаме животните. Да. Дай, трябва да го заведа сега някъде там, брат, да му кажа, че динозаврите истински. Ето, виждаш ли ги? Да, всичко окей. Но това е много интересна тема. И добре, ти в крайна сметка, като да ме гледаш хора и такива неща, гледаш и себе си в сериалите. Дай, че това ми е интересно. Не съм. А? Не мога, бе, човек, стига. Не мога. Не съм гледал. Как бе? Гледах първи сезон на Sunny Beach и от тогава нищо не съм гледал. Не съм гледал втория, след това някакви филми излязох с мен, не съм гледал. И какво само слушаш? Не съм, и предаването не съм гледал. Това от първия? Това от първия, да. Да, не ги гледам. И добре, от началото, да кажем, от Стъклен дом, поне това? Стъклен дом го гледах. А, ето. Значи за това не бях доста по-малък. Да, сега не го гледам, не знам. Сто, какво става? Ядосвам се, не искам да ги гледам. Можеш. Тук можеше не така, та мимика. Педантичен актьор ли си? От мимиките? Не от всякакви неща. Някакви... Кажи каквото дразни. Нека да чуя някакво тъпо логическо ударение. Това от надпис. Там са те съсипали така. Нещо там вида и... не знам, то като си вътре и като отстрани е много по-различно. Аз съм си някакви... съвсем различно съм го усещал. Там след това виждам нещо как... върви, не ми харесва, не ми харесва как е монтирано, не ми харесва. Не, а ти си педант до такава степен, даже монтажа, искам, кадри и всичко. Аз искам, да, искам вече да съм в студиото, докато се случват тия избори. Тогава на сета тормозиш ли операторите? Гледаш ли кадъра? Гледаш ли кадровката? Не, не гледам. И по-добре, защото направиш полудежно. Не гледам. На терен имат да супер малко време и трябва да си много, много точен и много. И трябва общо взето отраз да го направиш. Ако не го направиш отраз, заминава. Но е, да, много е неприятна история. Не се гледам. Ако го направиш по... Аз нарочно предсаквам дубли, за да мога да... Нарочно правя лапсус. Забравям, не ми харесва как съм изиграл нещо и... По-напред... лапсус, сори, пичва, ще трябва да го върнем, извинявай. Усещаш се на място. Няма време, ако сам не си такова жене, защото те ще кажат... И ще кажа, бе, сори, пичва, не ми харесва. Да, моля още един дубъл да направим. Много трудно за художествена... По художествено съображение ще върнеш нещо. Да, така е. Защото няма никакви пари, да, няма време. Каза, дай, няма. Имаме го. Дай. Имам още 8 сцени да снимам ти лут. Да, сяре, дай, нататък, дай, напред. Станата, добро е. Да, стара, имаме го, супер е. Да. И така, че гледам да си печеля и аз някакво време така си крада по някакви... Ами не ли се сърди и режисьора, бе? Той дед казва стоп и повтаряме такова. Да. Сърди се. Е много ясно. Той ги пипаш ги там. Да, аз си го такова, си го едновременно и си го монтирам и си го... Е, това е проблема. Ти имаш сериозен проблем. Добре, да. Бе, един ден, що не станеш режисьор тога? Еми, ще ми се, да. Но още малко време ще ми. Е, затова ще снимаме с тебе неща за животите, бата. Там нема... Сени държавни пари да вземем. Леле, майко мила! Субсидия от Бенет. Да кажеш, Сингапур, леле, тук просто в Сингапур трябва да отидеме. Много е важно. Ето, бе, шо не предложиш в Бенет? Така, български такъв не сме имали. Копале, велико е това. Мислил съм си. Предложи го, напиши го, разпиши го хубаво и пробай с някакви древни. Примерно в България да обиколиш първо. Да. Да се навият за някакви тук животни. Мас ведаш така. Разпиши едно предаване, копали си, стани един Атънбъров. Това ще е ненормално, брат. Атънбъров. Стани един Атънбъров. Изобщо да не те занимава. Аз съм си снимам чаплата. Къде си? Е тук, снимам едни чапли. Снимам, бате, на къде на чапла? Сигурно на чапла ще ги снимаш. Да, защото това ще... Това е много сложен процес, братле. На операторите им се разказва играта, предполагам. Но... Замислил ли се, верно? Е, да, аз нали съм гледал и след това мейкинг някакви там, нали има.
Дет снимаха едни ледове там, топящи се. Той предимно това Колумбия. Лена, ти им се разказа те, играта, брат. Те много страдат за тоя ледник Колумбия, че той се топи на уи. Е, майк ти е бал. Те не го седат отпред и го снимат, бате, с месеци. Залагат да, ми камери. Залагат камери. То си е направил много сериозно. За тях е голямо изпитание. Ема ти там ли си представя? Еми, аде. По-скоро не. Не, трябва да се разберем с мен. По-скоро не. Или тук. Да, пратим оператора. Да. Печо, аз си записах, нали, тук аз... Аз да ходя, ако искате... Да водна едно друго предаване. Не, аз само е тук до хотела, само ще отида. Какъв актьор си? Лесен ли си за работа? Режисьорите справят ли с тебе или влизате в конфликти, брат? Ами... Не вчера... Не вчера. Оня ден ми беше на гост един актьор, който каза, че е малко по... труден. Според мен е малко по-труден за работа. Еми, да. И аз ми, така, да, и аз по-скоро. Еми, да, защото не знам, да, не знам ли съм труден, ама държа да така да ми обяснят точно какво имат предвид и каква им е идеята, каква им е визията, какво им е намерението, какво искат да постигнат с това нещо. И като нямат отговорите на тия въпроси, ги... И нямат бойко. Изисквам да ги имат. Да, но не знам, не е по-труден чак, не, но така да е хубаво, е, искам да правя нещо смислено и да знам какво правя. Разбира се, да. Общо заето, да. Сериалче нещо? Има ли сега, нещо което се подготвя? Сега, не. Или филм, в който, защото ти участваш в доста филми. Даже имаш един случай, в който отидеш с чупена ръка. Пръст, айде. Така ли? О, аз знам по-брат от тебе. Верно ли? Премиера на филм. Аз ще подсказвам, докато сетиш. Изобщо не се сетиш. Премиера. Нямам идея. В киното. Много забравям. Много забравям. Нямам много лоша памет. После имаш още едно нещо, играеш с чупена ръка. Текстове помня, събития житейски. Не. Не, между другото, наистина е така, не знам. Много странно. Житейско събитие. Ирландия. Отиваш, живееш в Ирландия. Защо бе, човек? Ами, изпечелих един кастинг там. Играх хърватин полицай. Ама какво си? Имал си желание да станеш световен актьор или си какво? Аз имам агент в Лондон и тя ми изпрати този кастинг и така. И аз бях на морето тогава и го направих в... защото даже спах в на дюшека на един приятел пред караваната. Ама си бил два пъти повече. Не е бил само и път на море. Да, това ми е втория път. Това беше второто ми море. И в квартирата на... Еми, аз бях на Рапя тогава пред един приятел. При Яро. И ние ходим там на море. Така ли бе? До ден днешен? До ден днешен? Еми да, миналото лято бяхме. Ние сме там примерно от 3 месеца сме, 2 месеца там. Така ли? Да. Давай по Ирландия. Да, Ирландия. И какво? И там и отидох на един приятел квартирката, той беше имаше в Лозенец. Предишта вечер бях на барчето в Лозенец. Да. И нещо, какво там стана дума, как ще си снимам сега това утре? Един кастник и той един вика, аз имам апарат, ако искаш. Мой, аз викам, супер, моля ми го дадеш за утре. Той вика, да, много ясно, нямаш проблеми. И ти изпляскаха кастинга там? И аз изплясках един кастинг там с моя приятел Сашко. Той ми подаваше Сашко в неговата квартирка и те па ме взеха. Не, също отидох и до Дъблин отидох. Дъблин ето така става, примерно. На втори. Ходене до другия край на Европа. Отидох на втори кастинг в Дъблин и ме взеха и там живях година и нещо, година и половина. Разправи сега за Ирландия. Ирландия беше супер. Хората... Нещо разказвайте. Интересно ще със сигурност. Ами, там карах сърф в Ирландия. Отвъд. Ирландия извън Дъблин е просто магична. Много интересно. Такова зелено, наистина много. Казва, че е много специфично зелено. Много специфично зелено. Да. Много е странно. Не знам. Има много... Много интересни места има. Селата са като Властелина на пръстените се носи. Много е приятно. Иначе бачкането снимах си яко от понеделник до петък. Беше си такова... Малко беше натоварващо, защото... Редрок, да. Еги, бе. Виж какъв милиционер в дъното. Да. Бакенбарт. Бакенбарт, ужасен човек. Не знам как... Това продължи до известно време, когато се върнах в България, едно момиче. Това е твой бакенбард, не е по образа. Да, бе, това си е мой, бе. Това си е абсолютно мое решение. Супер е. И супер, се върнах и едно момиче от снимки имахме там и едно момиче от екипа ми каза, бе, сигурен ли си за това нещо? И аз се погледнах така и викам, бога ми, изобщо не съм сигурен за това нещо.
Слава Богу ми направи, така обърна ми внимание, та го няма вече това Бакенбард. Надявам се да не го виждаме повече. Как се казва образа така? Адриан. Това Адриан? Адриан. Фамилия има ли? Кошош. Кошош. И ти на какъв език искат да говориш? Аз си говорих на английски, с моя си акцент, защото за той тях... Минаваше за... Да. Да, това е източно. Там абсолютно, абсолютно на изток от тях е едно и също. Дали си словак, българин... Сета име. Сета. За тях е един акцент. Там, да. Сета е един акцент. Една Европа. Та, така, да, поживях си там известно време. Нещо авери, намерили да, нови там. Да, но... Пъбове, разкажи за пъбовете. Пъбове, там камък на посоки да фърлиш, три ще удариш. Верно, три път на всеки ъгъл. Има яко, да. И пишеше един, помня един, минах всеки път на път към бачкане. Минах покрай един, дето пишеше от 1100 и не знам коя година. И ми казваме, баси, как е възможно, брат. Кръчмо от 1100 някакъв. Да, пишеше пъп, сенс и викаме, бати, изродите мръсни. Така, но... между... баси, майката. Верно, да, факт, това е ужасно. Да. Тук но... в България кръчмите изкарват по 3 сезона. И фалит. Но нямах много там, всякакви удобства бях оставил тук. Приятелката ми си беше в България, колата ми си беше в да. България. Аз много обичам техника много, защото тия филмчета, те трябва да се гледат на перфектна картина и озвучаване. Защото иначе... Аз съм който се разтвара, брат. Трябва да си, трябва си там, наистина трябва да си там. Аз ако не се чувствам, че съм там, просто не. И тия неща малко ми липсвах. Заживях там в една стая с един шкаф. Общо взето, едно легло. Ти шкаф. Това си шкаф и едно легло. И това беше. Колко време е? И даже нямах лаптоп в началото. Та първите дни трябваше чтък. Ужас! Къде си стигнал? Си ударил дъното. Аз ударих дъното. И да, в началото беше малко трудничко. И след това ми писна вече там. Не, ми просто взех колкото мога от този сериал, повече вече ставаше. Нямаше какво повече да взема. И какво им казваш всъщност? Как им казва, пичове, нещо, викам, не искам повече, искам да се прибирам. И те ми казаха, ми добре, и, не, това беше готино всъщност, че им казах така, защото ми измислиха история. Защото иначе която, да? Почти нищо с моя герой. Здрасти, какво става? Нищо, добре съм ти. Как? А, и аз. И е това днеска имам да заснема. И беше, и... Тако като не е нещо предизвикателно, и си ми беше такова, не. Защото нали, тук мога се върна да игра все пак някакви главни роли, да. А там мога да стоя и да чакам пак някой харватин, руснак, гангстер. Задължително трябва да е в това бе, да е. Трябва да е в този стереотип. Еми, общо заето. Не, виж сега, да. Ма и те па едни рижеви топа, не отида да играеш техни. Е, ти няма как да играеш, да. Ти с много си вързан с езика. Та нашата професия актьорската си много вързан с езика, защото ако си режисьор, нали, мога да им даваш указания на... да. С акцент, обаче няма как да играеш някой от Лондон. Ти. Да. Жулиха ли на техния акцент? Яко, да. Та е много странно. Как Дъблин, че има два акцента в самия град, където е реката. Тя разполовява там една река. Има северен и южен Дъблин. И акцента в северен и южен са корно са различни два. Как се оправиш с това? До ден днешен нищо не разбирам. Не, на тия северните изобщо нищо. Имахме там един колега, дец снимаше. Той беше от северен Дъблин. Смех се, като той се смееш. Смех се, като той се смееш. Нещо той казва, ай, аз му... Ай, повърш. Да. Той пък беше бил в Русе, този човек беше играл нещо в Русета. Често ми говореше за Русе, някакви неща. Аз нищо не разбирах, усмихвах се. Но южния беше доста по-вред. Южния се... Общо, дето ги разбирах повечето. Само тия от север бяха абсолютно невъзможни. Оттам имаше ли време да пътуваш? Да отскочиш до Манчестър, защото все пак ти е на 200 км. Нямах много. Ние тогава на един матч да идеш. Тогава беше Манчестър Юнайтед с Луис ван Гаал, беше най-слабия. Това беше отвратително. Ти беше ужасяващо. Аз толкова го чаках. Любимия ми Манчестър. Защото нямам приятели, нали? Аз съм отишъл на някакво място, дето само сега се запознавам, само колеги. Да. И само това. И нямам... И тия мачове, тия събота и неделя, това ми беше кам, ти направо го чакам цяла седмица да дойде. И те са безобразно слаби, разбираш. И то, тия час и половина, там два часа. Мъчение. А тебе ти се съпал цялата седмица. А мене ми е кам, ти направо го чакам като такова. Гаден период ти е било и тогава, бе? Беше га. Да. Да. Не, беше така, доста опит взех от там. Беше много приятна история. Не намери ли някакви българи? В Ирландия имаме българи. Има, бе. Аз живях даже с българи, с група Лора. Сеш се група Лора? Не, братко. Не сеш се група Лора. Рая, виждам пред мен. Това не знам, че е група Лора. Това са група Лора, които заминаха за Дъблин преди години.
И там с обещание да издават албум с някакъв местен продуцент нещо се бяха занимавали. Там е пълно стокирал. Те са като там всеки свири, играе. Исках да те питам там за една улица. Казва вицове. Въобще много там са... Много се занимават с тия професии. Как ти да е, там в крайна сметка този албум го издават малко по-късно, не им се получават веднага нещата, но живяхме с тях, те свираха по пъбове, с това се препитаваха, си свираха и си живяхме с тях. Бяха готини. Шо, не си видил някой от тях да идете на мача, бе? Те не бяха... Мача Джи. Те не бяха... Така викат. Мача Джи. Мача Джи. Не ги гледаме тия мача, бе. Мача Джи. Ма в Ирландия, бате, Англия ти е... Особено по Манчестър и Ливърпул си там на 200 км вътре. Mm. Да не идеш. Това е грехота. Да, ние бяхме толкова слаби тогава, че... Сапай да бия път и до там и да го гледам това нещо вече направо. Ема стигаш и еш копане на театър на мечтите. Аз съм бил. Бил ли си на Манчестър? Да. Бил съм. По какъв повод? Ей, на с Арсенал. Шампионска лига или вътрешен? Ами един шампионска лига, един вътрешен. Там 2 на 0 Арсенал, ето бяха, спряха им 49 мача без загуба имаха Арсенал. Това ще да бъде 50. Invincible. Invincible сезон. Да. И... Два гола? Да, Руни... For one. Не, Руни... Не знам, Руни па симулира за дуспа. Там свираха му една супер смешна дуспа. Да. И много се възпалиха. Поне си признаваш. Не, да, поне си признаваш. Май Нистелрой беше другия, не помня. И след това другия мач беше с Спарта Прага, шампионска лига, нещо бих 4-0 беше. Има ли разлика в усещането за тия, за вътрешен мач и за шампионска лига? Е, да, вътрешен беше малко по-напрегната. Ема не, оня беше Спарта Прага, не беше... Да, не, бати, кой знае. Да. Ама по принцип, за тях май вече е по-важно това. Сега слушах и за Манчестър Сити, и за другите. Това е станало по-важно от мачовете за шампионска лига. Казва, че за шампионска лига искат да пробват нови играчи. Това, аз съм такъв. What the fuck? Еми, те до там до четвърт финалите. Общо заето не играят с някакви кой знае какви отбори. Еми, да, бе, ама все пак е шампионска лига. Но все пак е шампионска лига. Не е местно, въпреки че тяхното местно е... Много сериозна история. Аз и днес си мисля, че ако отборите след 8... Нали, дето не влизат в евротурнирите. Ако влезнат и те в евротурнирите, се правят много добре. No. Съвсем без никакви притеснения. Та Англия скапана. А как свикна с климата, бе, брат? Ай, това беше тегаво. Защото аз съм човек такъв, който когато има дъжд, и живота ми е дъжд. Тегаво беше. Смачкваме това, не ми се излиза, ако нема слънчице днеска. Нали, да. Едно рано се стънваше там. Ебава се, че като има малко слънце в Англия и стават катастрофи, защото всички карат така да видят слънцето, че е излезнало за малко и стават най-много катастрофи по слънчево време. Иначе да, знам, че нека след 4 часа става вече малко. След, да, 3-4 става тъмно и това е малко депресираща история, да. Не е много готино. Макар, че не беше, в смисъл такова, по-зимата, есента, зимата е такова. Случвало се и да има някакви великолепни слънчеви дни. Но съм имал и отвратително. Спомня, че снимахме веднъж. Имаме някаква сцена да как снимаме. Как там с един от тия пичаги патрулираме. Патрулираме и то по някакъв кей там, близо до морето. И така е сцената, че патрулираме нещо, оглеждаме тази крайбрежната алея. А то духа, ама на кам ти направо духа и на ужас. Да. Ние трябва да заснеме днеска, защото това е по програма. Няма как. Това да. Трябва да се заснеме днеска. И ние ходим, патрулираме. А то, братко, няма ти не мога да намериш човек на радиус 5 км. Той е направо, е така те шиба напред дъжда, защото да. Такъв вятър. Али, аз не си чувам мислите, разбираш. И ние трябваше да снимаме как намираме някакъв заспал, гол по някакво женско бельо, заспал, напил се. Да. Сеш се от тия ергенски някакви да. Истории. Ергенски партита е такива истории. Да, преди слабо. Да. И го намираме. Там заспал. Леле майко, тоя човек. Аз ще кажа, той как е бил дънка. Аз съм с якета, такова одеяла, такива ни бутилки с топла вода съм прегърнал. Е, чак така ли, басната. Беше ужас. Ама той е такъв студ, че направо ти влиза. Той е такъв влажен студ. Да, влажен, не е нещо сухата тук. Нещо. Не, това си е, братко. Влага и вятър и направо беше ад. И то човек си нямаше никакви грижи.
Той е някакъв местен. Исус не е сцената, изобщо не каза една дума. Али? Не каза една дума. По прашки. Той е по прашки, чисто гол. Пролил се на дъжда. Да. Няма проблем, играе го пиян. Да. Той мой да е бил, бе, брат. За да оцеле. Защото аз съм уиски фен. Аз ако ида в Ирландия, трехо само с камера, батен. Не спомням нищо. Ма шотландското е по-хубаво, не ли? Леди, това съм им го казвал. Да, майко ми. Да. Те ще ме питали за уиски, викам, шотландското е класи отгоре. Не, в Ирландия. Не го казваш това, бе. Да. Не, зависи много. Зависи кое е къв вид уиски. Ти пиеш алкохол? Аз ли? Да. Случва се. Значи не си много по това. Не, пия си алкохол, да. На сбирки, на такова. Да. Не, вкъщи, между другото, никога вкъщи, но на излизане, да. С Бахаров сте добри приятели. С Ярович. Той пие ли алкохол? Не, никога. Не пие? Не, бе. Не. Много интересна история. Не съм го виждал за ден днеш. Некой път... Кабе, чувал съм, някой казвал, че е употребявал да обхоли напитки. Аз не съм виждал. Това не се е случвало. Някой път, ако ми дойде на гости, трябва да го почерпя и него нещо. Това твърде рано е в момента, а и ти си с превозно средство. Не си е работа да ти дам да консумираш в момента, брат. Да заредиш и да стане шоу. Благодаря, че ми беше на гости. Брат. Ева, много ми беше приятно. Мерси много за разказите. Рано се, че имаме толкова допирни точки, виж даже и това с природата. Изкарах си супер. Ева, Бойко, това беше много яко, става тарантула, бате, от един пияно. Да, господа, ето казах ви, ще бъде накрая. Абонирайте се за канала, линкове за билети има долу в описанието. Днес мой гост беше... Кокуш? Не, какво каза? Гошт. Как? Гошт. Така ти е било името хрватското. Името ми хрватското е Адриан Кошош. Кошош. Адриан Кошош ми беше на гости, ако не сте го гледали. Опитайте да откриете от некъде този сериал и да разгледате малко от него. Благодаря ти, надявам се, че се срещнаме пак, брат. Желая ти успех с всичките неща, които правиш. И на теб, а техични са малко, пък ние даже не говорихме и за скиза. Ужас. А ти си много такава личност, брат. Е така, разбираш, в теб има всичко. Yeah. Това трябва наистина много повече време, но трябва да дойдеш някоя вечер, да си сипаме и да си вече. Да пуснем тук Ливърпул Манчестър, да ви биеме и да си говорим. На гости ми беше Бойко Кръстяно!